Гледаме на мацка, едно късо потниче, плочките, това ма, и набивам спирачки, щеха да ме ударат отзад. Отбивам такъв, извинявам се, и викам здрасти. И казвам, аз се казвам Стефан. И закъснявах за някъде. И викам, имам работа, след половин час се връщам, моля се, изчакаме. Ти им връщам да. Се, няма. Стефан Николов, може да гала. Не само заради богатия си шишей с мати. Бизнесът с цели. Стефан е човека, който със сигурно знае цената на пълната промяна. Здравейте! Здравейте, уважаеми! Работех в Скопие една година. Продавах риси. Имахме едно телевизионно предаване. Аз бях пожарникар. Се занимавах с мобилни телефони 11-12 години. Импулсовите телефони. Как се занимава с секс телефоните? Едната дама ми дава записите да ги чуя. И аз слушам в колата. И ме спира полиция. Какво правиш? Моята сила е търговската реализация. Сега правя метод, утре ще правя корабийки. Да. Нещо си, няма значение какво. Аз не се изморявам, аз не обичам да спа по много малко. Понякога не ям по цял ден. И съм готов да схрускам живота, преди, уви, той да схруска мен. Аз имам много повече загуби, отколкото победи. И няма нужда да ми се фукат, няма смисъл. Направи го супер, ева, айде, давай. Всички казват, абе, от магазина си не купувай мед. Бабата вика го е наблъскала с захар този мед. Има ли правилен отговор за меда? Откъде да си купим мед? От мен.